Батко, парцалките днеска. Всичките да ги продаде, батко. Кукът и... Пак се набутах. Прощавайте. Да, тук. Бихте ли ми направили една снимка? Разбира се. Благодаря. Ето с моя телефон. Да, с вашия телефон, защото ако е с моя апарат, ще е 10 лева. Снимката сега е 50. Ага. Да. Чакайте да ви снимам първо фотография. Да. Да, минете отзад, заповядайте. От тук ли да мине или от... От тук, защото ще застанете на женската... Аз от тук ще мина. На женската фигура, тук е по-добре. Не, на тази. Тук. Не, тази е добре. Тази е добре. Там е мъжката фигура. Тук, снимайте ме Тук е... тук. Господина, снимайте ме тук. Ваша воля. Благодаря. Телефончето. Да, благодаря. Заповядайте. Не е необходимо, благодаря. Защо? Ама моля ви се, снете. Не е необходимо в този случай. Няма да ви таксувам. Ще изтрах. Хубави снимки стане. Благодаря. Моля. Довиждане. Погледни, бе. Потуги облякла. На мъжката се снима. Подчертай го малко този хубав задник, бе. Косица на влюлила. Ох, Боже, какви жени имаше едно време.
Ела се тук, бе! По-бързо! Строй се! Кой съм аз? Господарю Имай! По-силно! Господарю Имай! Точно така! Кой съм аз, бе? Кавал. Киркава. Само то не го научих, бе. Само то не можах да го науча, бе. Ти много ли си умен, бе? Книгата е по-умна от тебе. Извинявам се много, но книгата е по-умна от тебе. И кой е по-умно на тази книга от мен, бе? Познавам стихотворение на Димчо Деленов. Ти един не можеш да ми кажеш. Кое не мога да кажа? Едно стихотворение на Димчо Деленов не можеш. Познавам ги и аз. Добре. Ай, слушам. Да се завърнеш в бащината къща, когато гроздето в вино се превръща и да попиташ от вратата само: заклахте ли свинята, мамо? И не ме прекъсвай. Това е пародия. Димчо Деленов не го е написал. Ти нещо по-добро ли знаеш? Да. Айде да те видим. Добре. Започвай. След бури, мир и тишина. След нощ, безбрежна светлина. Над равноширнетия път лъчите вихрен танц въртят. Айде, бе. Път царствено поел, високо плува горд орел. И аз, пиян от светлината, Ти си пиян отново. в зорите ранни на деня, повярвал в слънцето вървя, през бойно зрейнали нивя и слушам, радостно смутен, как шепне утрото над мен. С дъха на раните цветя. Ще дойде тя. Ще дойде тя. Кавал, какво става? Отивай. О, здравейте, как сте? Вижте. Хубава чантичка червена. О, не, какво гледате това? Това не става за нищо. Вижте чантичка, хубава, тук за огледалце. Не само ние да се наслаждаме на гледката на вашите хубавости, но и вие. Вижте. Да. Тук имате 1, 2, 3, 4, 5 джоба. 5 джоба. И един, о, виж, не една, 2 кърпички вете, all inclusive. И това влиза в цената. Нали? Да, ето. Ох, вижте тази рокля, как хубаво ще ви върви с това. И е плетено от баба ми го е плела с една кука. Да. И 2 години изя да го зашие това нещо. Да, 2 години. О, и вижте. 3 в едно колан. Едният колан е сладкогруди и сърски. Другият е плаво и червено. Фибра, безплатна фибра. И също черно и червено. При него. Дигни стоката, дам падна. Колко? Когато говорим за пари, ще иди, бе. Още едно стъпало по-надолу. Там си виж. След надолу. Мисля, че ни 20 лева могат да свърши чудесно. 20 лева? Не. 25. 15. 30. С 10 лева. 40. 5. 50. Става. Петдесет и 52. Е, така обичам. Слуди. Какво стана, бе? Къде са ми парите, бе? Добър ден. Решил се да се възмъжавам. Затова трябва да се боря с теб. Дигни кълпака. Не! Дигни кълпака. Не! Какво ще бори с мен? Ще ставам мъж. Не са погледни, бе. Какво ще ставаш мъж?
Мисля, че малко трябва да заякна. Какво трябва да направя тогава? Трябва да заякна. Айде, казвай. Упражнение, какво трябва да правиш? Какво? Лицеви упражнения да правя. Вземи тия двете ютийки. Виждаш ли ги? Да, виждам ги. Вземи двете ютийки, отиваш до таблото и се връщаш 3 пъти. С ръцете така ли? Да, точно така, с ръцете така. Добре. Не тия двете, другите две. Добре. Така, изпъни сега ръцете. Дръж! Дръж! Готов си. Айде. Изпъни ръцете! Изпъни ръцете, бе! Айде! Ще повтаряш. Няма стане така. Изпъни ръцете. Ох! Давай. Боец! Искам боец! Така! Задръж! Давай! Дигай! Искам да видя хъс! Айде, давай! Имаш ли сили да се обадиш в агенцията за защита на детето? Сега мога да се боря с себе вече. Да, на масата. Добре, айде! Бицепс, то половината е мазнина. Ама хай. Много си отворен. Да. Извинявайте. Ало. Извинявайте. Господин и господа, аз си заклещих главата, май. Тук нещо ухото не мога да си изкарам. Сега, може ли да ми кажа? Спокойно, да. Ти Внимателно, тук главата натискаш, аз ще мина отзад да я издърпам. Ама внимателно, моля ви. Много внимателно ще бъде. Ухото ми. Ухото. Готов ли си? Вкарай ми ухото, първо ми вкарай ми ухото. Бутай. Бутай, вкарай ухото, аз го... Аз вкарах ухото. Айде. Благодаря ви. Спасихте ме. Благодаря, ухото. Много хубаво. Вече не се развити. Искате ли снимка с истински мъж? Да. Моля ви се една снимка с един истински мъж. Спомен. Това нещо се случва един път в живота, един истински мъж. Най-сетне. Ти къде си, бе? Аз съм тука. Като скоча на 3 снимаш. Добре. На 2, 3. Добре. На 2, 3. Ай се още веднъж. На 2, 3. Готов. Благодаря. Какво приключение. Наистина. Благодаря ви и аз. Значи спасихте ми главата, ухото. Снимка с истински мъж. Ще се сложа в рамка. Благодаря. Колко струва? 2 лева. 2 лева? Не, абсурд. 52. За ухото, за истинският мъж. Довиждане. Чао! Мисля, че ми е време да се влюбя. Вече съм мъж. Влюбвай се. А ти?
И аз се влюбих. Харесвате ли моите две топчета? На теб кафява, защото имаш кафяви очи, а на тебе червено, защото е близко до розово и имаш розови чорапи. Какво става, брато? Нищо. Как нищо? Нищо. Да не си се влюбил? Ами да, чуда се между двете на пейката. Какво се чуеш? Ами коя да взема? Вземи. Чай са! Като замислиш, що не си остара съботна? За какво ме занимавам с любовта? Не може без любов, братко. Що? Кой? Добър ден. Здрасти. Здравей, майка. Кой не люби, той не знае. Ти ли тук, що ли го измисли това? Видях го. А, Но, трай си. Добре. Какво? Еми, какво? Коя от двете? Тогава, щом задължително любов, коя от двете? Русата. За какво ми е русата? Руса гладно нема. Да, ама са и двете са красиви. Какво да направя? Ми вземи ги и двете тогава. Добра идея. Да. Браво! Макар че многоженството е забранено в нашата държава. Само нещо още да ти кажа. Любовта е като чесън и паста за зъби. Паста за зъби. Не се смей, идиот, Добре, така е, ще го усетиш. Добре, паста за зъби. Любовта Добре, е като лайно. добре. Колкото повече го ръшкаш, толкова повече смърди. Но е тор, без която не можем. Разбра ли, братко? Да. Да, бе. Значи, какво викаш, да взема двете? Добра идея. Ако ти допада. Да. И двете са красиви. Какво да направя? Не можеш ли да и двете да ги вземеш? Красивата отзад. Гледай. Избрахте ли си нещо? Да, ето тази картичка. Тази е една от скъпите. Дай, Колко струва? Аз бих ви я подарил. Но едни 10 стотинки ще свършат чудесна работа. О, не, абсурд. Не, 10 стотинки. 10 лева. 20 лева. Не, моля ви, чакайте. 5 стотинки. 30 лева. 5 стотинки. 40 лева. 5 стотинки. 50 лева. Ще ги взема. 52. Благодаря ви много. И аз благодаря. Великолепна сте. Надявам се да минете отново. Да се върнете. Да дойдете пак. Кавал, що взе 2 лева, бе? Абе, нали са две, бе? Абе, тия 2 лева до никъде няма да стигнат. Ела ти дам 50. Не, няма ли да ми стигнат за едно кино, Ела ти дам 50-те. Добре, дай се замислих. Мерси. Ах, любов. Какво направи? Нали ти ме консултира? Кой те консултира? Много ми е скучно. Да не се приемем. Не, по-добре още малко да останем. Искаш ли да дойдеш на кино с мен? Може би. Искаш ли да дойдеш на кино с мен? Защо ли? Готов съм.
Но само при едно условие. Ако мога да седна между вас. Защо ли? Това си ти. Да, идваш. Чакайте. На всяка жена и трябва и един мъж. Довиждане. Киро, спокойно, живота продължава. Една тръгва, друга идва. Всичко точно. Здравейте. Добър ден. Бях ли прав? Една тръгва, друга има. Русо, гладно, не. Вземи ги и двете. Аз ще отида да и така. Не, ти стой тук, брата. Батко ти отива да свърши тази работа. Айде! Какво гледаш ти? Какво оглеждаш момичето, бе? Опитвам се нещо да продам. Ма на кой продаваш? А той се опита да продаде нещо! Ей! Кое русоглазен няма? Русоглазен Ти ли, бе? Да! Ти ли, бе, малкия, бе? Да те остави тебе за... Путя! Той да служа! Как ти смее, ето! Ти, бе? Не викай майната му! Ей, сега те пребих!